Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите ви. Емил Илиев повдига темата за отношенията между Естебан Окон и Фернандо Алонсо през последния сезон, а Лъчезар Николов се интересува от оценка за представянето на Алонсо през последната година като пилот на Алпин. В крайна сметка Емил Илиев пише, само на мен ли ми се струва или Окон за пореден път в спринта в Бразилия предпочета да жертва себе си Алонсо, пред това да пусне испанеца напред, по същия начин в Унгария пропусна много по-лесно Хамилтън, след това и Дани Рикьярдо, нямаше ли да е много по-така агресивен в борбата си с пилота на Макларен, да вземат повече точки. Изобщо отношенията между Окон и Алонсо в края на 2022 година наистина се изостриха изключително много. Аз мисля, че отношенията на Алонсо с отбора се изостриха изключително много след решението му да напусне и да замине за Астън Мартин. Като цяло, тъй като и оценка се търси за неговото представяне, дали гледаме стария Алонсо, в крайна сметка и какво ще стане през следващите две години. Като цяло, Алонсо наистина демонстрира изключителна воля за пореден път за успехи, твърдост и този път, според мен, срещна в лицето на Окон много по-сериозен опонент от гледна точка на това, че Естебан, за разлика от някои предходни съотборници на Алонсо, беше твърдо решен да не отстъпва в нито един момент от развитието на сезона. И след като вече стана ясно, че Алонсо отива в Астън Мартин, той усещаше и подкрепата на отбора, което е съвсем нормално. В крайна сметка, единия си тръгва, другия ще остане и ще бъде надеждата на екипа за успехи през следващата година. Дали Алонсо си е на същото ниво, на което беше преди, според мен е много трудно да се каже, защото колите, с които разполага, съвсем не са на нивото, на което беше някога Реното, след това Макларана или Фераритата, с които разполагаше в две от годините, в които се бореше за титлата. И честно казано си мисля, че трудно можем да оценим неговото представяне сега в последните години, именно от тази гледна точка. Защото всички казват, окей, той е супер борбен, така е наистина, но за да си наистина на ниво, ти трябва да си изключително бърз във всяка една квалификация, във всяка една тренировка, в представянето си като борба на пистата от една страна, като работа с екипа от друга страна. Във всички тези неща сякаш имаше пропуски. Да, окей, самия Окон призна през 2022 година, че тогава, когато Алонсо вземе колата, той може да вземе 110% от нея. Примерно това видяхме в някакви квалификации в Канада, да речем. А Окон никога не е имал тази способност да извлече абсолютно всичко от автомобила, но Окон е спокоен, различен тип пилот. Просто той, стила му на каране е много по-гладък, много по-мек. Алонсо е експресивен, остър в самото управление на автомобила. Супер бърз, супер силен. И затваряйки въпроса, пак ще кажа, нека видим следващата година, защото Астън Мартин трябва да има много по-силен автомобил и с много по-силен автомобил вече можем да видим цялостното представяне на Алонсо. Обаче как точно ще се сработи той с новия си съотборник, с този нов отбор? Това са сложни въпроси, защото ти, за да си на върха, трябва наистина във всички тези компоненти нещата да вървят изключително гладко. Виждате как се развиха отношенията на Хамилтън с Мерцедес или тези на Макс Верстапен с Ред Бул. Там няма никакви търкания, няма никакви съмнения кой е водещия пилот също така. А в Астън Мартин аз не съм сигурен, че ще бъде толкова лесно за Алонсо да си партнира с шефа на отбора. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.